как може в Excel да направим така, че една таблица, като я вземем, колоните да станат на редове и редовете да станат на колони. Т.е. да завъртим таблицата, без естествено да трябва ръчно да я пренаписваме. Това е въпрос, който получихме във форума на Ала и ще отговоря в това видео. Целта ни е в тази таблица тези колони януари, февруари, март, април, юни да станат на редове, а тези редове тук, ток, вода, телефон и съответно надолу да станат на колони. Единият вариант е ръчно да го правим, т.е. аз да започна да пиша януари, февруари и така нататък и съответно тук ток, вода, телефон и едно по едно числата да ги завъртя. Това е първата ни цел. Втората ни цел е, като направим таблицата, те да са свързани, т.е. аз да имам връзка между втората таблица и първата, така че аз когато сменя едно число тук, примерно това число, и в долната таблица, която са разменени колоните и редовете, да се актуализира. Сега, първата стъпка е ясна и е сравнително лесна. Ако не сте я виждали, сега ще ви я покажа. Селектирам таблицата, кликвам и я копирам с копия или с Ctrl-C. След което тръгвам да я пействам или да я поставям, но вместо да ползвам стандартният Paste, ще ползвам Paste Special. Този Paste Special ми дава възможността Transpose. Това означава точно да разменим колоните с редовете. Натискам OK и това, което прави Excel е, че вече имаме януари, февруари, март, април и така нататък вече са като редове, а колоните са тук, а те бяха до сега редове. Тоест таблицата се завъртя. Сега, това, което обаче ни липсва е, че това са числа, които са фиксирани. И аз ако направя някаква промяна тук, те са си в горната таблица, в долната не се отразява това нещо. Нека да върна назад. Нашата цел е да направим таблицата завъртяна, но да е все още свързана с данните от първата таблица. Това вече е малко по-сложен начин, по-сложен въпрос. Ако сте ползвали Paste Special, може да сте се сетили, че примерно може да копираме тези клетки, само за пример, с Paste Special тук ще дадем и да дадем Paste Link, което означава, че ще сложи линкове към тези данни. Тоест това са връзка, препратка. Тази клетка е равна на C2, т.е. препратка към тази клетка. И аз ако тази клетка я сменя, ще се смени и тази клетка. Сега идеята е, може би да комбинираме тези две неща. Нека да изтрия тези редове и да хвана, да копирам с Ctrl-C и с Paste Special да натисна на Paste Link и Transpose. Да, ама не. Paste Link става неактивно, когато сме избрали Transpose. И това е проблем, защото всъщност не може да направим Transpose и да запазим връзката с първоначалните данни. За целта обаче може да използваме масивите в Excel, които ни позволяват да използваме функции върху повече от една клетка, т.е. върху един масив от данни. За целта, това, което аз ще направя е, ще напиша функцията Transpose и ще я задам да обработи тези данни. Но за да обработи тези данни, това, което аз трябва да направя е да първо да избера клетките. И аз знам, че тук имаме 12 реда, т.е. аз трябва да избера 12 колони и съответно надолу трябва да избера толкова колкото колони съм имал тук, т.е. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Т.е. надолу 14 реда трябва да избера. Аз ще избера само няколко, за да видим как става. Е равно. Нека да ги избера. 1, 2, 3. Станаха 14, с което както е избрана така
таблицата, натискам равно и вече пиша функцията, само че трябва да е на латиница, transpose. Задавам скоби, задавам тази таблица, затваряща скоба и това, което трябва да направя, за да е масив, т.е. функция работеща върху масив от данни, вместо да натисна Enter, ще натисна Ctrl, Shift и Enter и тогава ще са се променили данните, т.е. разменили са се колоните с редовете, но се е запазила и връзката. Т.е. ако аз тук направя някаква промяна голяма, за да си личи, виждаме, че автоматично и тук се сменя числото, като естествено при тези функции форматирането не се запазва, т.е. това е чист текст и може да си го форматираме както си искаме, така да стане по-ясно като таблица. По този начин реално може да разменяме колони и редове и да запазваме връзката между данните, за да имаме единни данни, а не да имаме 3 или 4 таблици с едни и същи данни. Ако някъде пропуснем да направим промяна, това може да е проблем и техническа неточност. По този начин използваме силата на Excel да работи с единни данни. Този пример изисква познанията на масиви. Ако се затруднявате и тези масиви не са ви ясни, в курса ни по Excel, който се нарича Тайните на Excel, имаме примери, имаме видеоуроци за тях и може да ви станат по-ясни нещата. Прегледайте го, ако не сте гледали този курс, наистина е един от най-харесваните курсове в Aula. Ако тези дребни трикове са ви полезни, последвайте YouTube канала на Aula, Facebook страницата на Aula или блога на Aula, в които публикуваме постоянно дребни трикове от нашия форум. Също така бих искал да добавя, че ако този казус за вас е интересен и във вашата работа може да ви е полезен, във форума на Aula, и сега ще превключа към него, имаме още 2 интересни решения на този въпрос. Едното е с функциите index, column, row, а другото е директно готов VBA скрипт, който може да си копирате и да използвате, ако това е често срещана задача за вас.